Здравейте! Добро утро от Амстердам! Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Добре, супер. Добро утро. Здравейте! Дойдохме до най-известните сандвичи в Амстердам. Аз не си взех сандвич, въпреки че изглеждат много добре, но си взех кафе, естествено. И тук може да видите интересния ми прибор. Лъжица и вилица в едно и естествено си носи храна, носи раничка, носи си хляб с яйчица. Изглеждат доста добре, няма да лъжа. Няма да се прави, иначе съм с много хубава рокля. Ти само трябва да пробваш. С какво си взе първо, кажи? Телешко и рибатон. И рукола. Доста е свеж. Продуктите са супер прясни. Но и доста малък. Това е половинката. Добре. Половинка е вътре. Добре. Да. Готино, защото гледаш как режат всичките меса, как приготвят всичките зеленчуци, има ги до касата, много яко. 0-0, колко от 10? 8, защото са ги намалили, преди години бяха по-големи. Добре. Ние не показваме кой знае колко, защото не сме обиколили кой знае колко забележителности. Но пък разгледахме много обстойно Амстердам и на мен доста ми хареса. Преди малко дойдохме от червените фенери. Ето, малко по-надолу. Виж, поне може да кажем каква покупка имаме. Купихме си електролити на Waterdrop. И сега ще се приберем, ще се наливаме с електролити. Вече сме на 30 000 крачки, което колко да са? 20 км. 20. Примерно. Но се чувстваме доста изморени. Не знам защо. И така, приятничко е иначе. Хубаво е. Доста е готино. Сядаме тук-там на някое кафе или заведение да пинем нещо. Всеки си замезва с нещо. Аз ще хапна после вкъщи. Отиваме за кафе. Дайте най-вясното да... И после пак сме надясно. Сега ще е интересно. Отиваме на концерт. Това е тая Усмихни се. Аз на Тоня яднеш. Ето са телегата с билетите, нали? Да. Доста. И това също теб. Много нещо. Тук
всеки ден цените са различни, билетите са различни, всичко е различно. И въпреки това все е скъпо. Ще го изчакаме да помоля, скоро ще малко. Нали? Без коментар. Абе, забавно е. Още е със. Добро утро! Ние не си поспахме по-докъсно. Сега сме излезли като истинска пенсионерска двойка на сутрешен крос разходка. Отиваме до магазинчета да разгледаме какво има и после отиваме в Амстердам. Отново. Ама по-обедно, следобедно. И отиваме да се редим на опашките за да уикенд. Аз малко се развълнувах днес, между другото, за концерта. Чак като осъзнах. Да, много ще е хубаво, според мен. И ако можем да караме колело по някое време, ще бъде супер. Че е много красиво. Докато се разхождахме, попаднахме на един магазин, който явно просто събира изгубени или върнати пратки за 6, 10, 20, 15 евро. Ти взимаш някаква рандъм пратка. Нарочно са задраскали да не знаеш какво е. Айде да видим. Как опаковано? Момента на разочарованието. Какво ти се падна? Знам. Коледна украса. Стига де! Това е за такова. За китайски робот. Баваш ли се? Не, това е мопове и филтър за китайски робот. Обърни се насам. Аз съм много разочарована. Давай да обърни се насам. Не искам да се обръщам, аз съм разочарована. Ти глупости. Това му е четката. Ужас. И що? Мога да ги ползваме и вкъщи. Макар че това е много китайско. Ето за това хазарта не е хубав. Първото момиче си паднаха слушалки. Слушалки ли бяха? Не. Коледна къщичка светеща. Ужас. Добре, never mind. Ще го преживея. Похвали се, давай. Ела. Напред един хол. Мистери хол. Как бях с камната? Нищо. Аз наистина се надявах, че ще спечеля iPhone 17. Да. Про! Не залагайте, деца. Не на хазарта. Важното е, че съм пробвала. Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Show me that so sweet like honey, don't need no talking. Сега отиваме
към най-известните бисквитки Ван Стапеле, които се произвеждат от не знам си колко стотин години. Обикновено опашката е по 30-40 минути. Сега ще видим какво ни очаква. Опа! Ай, тест. Много хубаво. Спомням си я по-малко мазничка иначе. Just need your body. Yeah, yeah. Your loving on me makes me feel special. Бяхме на ботаническа градина, от която не снимахме много, но беше много хубаво. Сега като си затръгваме ще направим няколко кадра и сега какво пием? Капучино. Еспресо. В кафето на ботаническа. Какво ще кажеш за ботаническата градина? Много е хубаво, много приятно. Ако обичате бабешки и такива активити, са много яки. Като мене. Но Аз съм наистина, казал, че не харесвам. бабешките активности са ми любимите. Тук са само набори. Но много е красиво. Много е хубаво, много модерно е направено. Много хубава градина и като знае на пеперо, така ще прикача кадри. И така. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me your eyes so I can't tell the truth.